Ne, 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 mali. Figo! Spokojno. Не е толкова красиво, не е толкова красиво! Айде, че три ни е там! Пуска! Играй, играй! Викторе, на втора града, Викторе! Са път сега ще избомби. Айде! Теодор и Виктор. Пък и си с еднакъв ръс. Къде трябва да е сега? Значи кой къде трябва да е? Айде! Съберете се си на едно! Пламене във вратарското е върти. Теодоре, залети се! Теодоре, съберете си си на едно! Викторе! Пусни една още. Дано да участва в разбирането. А, Викторе, ще ме слушаш ли? Аз помислих, че ще дойде при мен да се... Отвори още, още, още! Ето го, Боби! Ники Вара са! Ники Вара са! Още! Седно! Браво! Айде, не, не, сам! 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 Сам, надали? Гуш! Не, не, рикна топката. Чисто, чисто беше. Рикна топката, бе, не. Чисто. Топката му избие стилото. Да, да. Чисто беше. Много чисто беше, това само много спорно. Няма как да се караме. Но се ритнаха. Ритнаха се, но чисто си изби. Е, внимавайте, внимавайте. Добре, Вики. Боги, трай се. Легни се, легни. Тук нещо да не му кажа. Ето, виж сега какво е била работата. Браво, бе, Коцеве! Е!
Стягай отгоре на всичко. Не, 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 не